се намираш. Но чуй, Бог е с тебе. Бог е до тебе. Не забравяй, че Бог плати цена за тебе. Не забравяй, че Бог изкупи те от греха. Не забравяй, че Бог ти изкарвал от тъмнината и те поставил в своята чудесна светлина. Ти, който чуваш, Бог ти е възлюбил с вечна любов. Ако не може да намериш път, ела при Исус. Призови сърцето си, призови душата ти пред Бога. Той ще те чуе. Той ще те чуе от дълбочините ти на сърцето ти. Той ще те изважда от ямата, която твоите врагове са намислили против тебе. Искам да те насърчавам. Ако Сатана бе в присъствието на Бога, Бог го отхвърлил от присъствието си поради гордостта си, защото в него се намери грях. И когато Сатана бе отхвърлен, в момента ти си в присъствието на Бога, приятелю на Бога. Ако Сатана беше до Бога, Бог го изгони от присъствието си. И сега ти си до Бог. Ако Сатана беше вътре в Бога, Бог го отхвърли. И ти си вътре в Бога. И Сатана, когато дойде да разруши тебе и дома ти, семейството си, искам да те насърчавам. Моя Бог разруши неговите дела. Моя Бог разруши неговата верига. Моя Бог разруши неговите планове срещу тебе и срещу твоя дом. Моя Бог плати с кръвта си за тебе. Ела при Исус какъвто си, Бог те обича. Бог те възлюби с вечна слава. И чуй тези насърчения от Божието Слово, което имам да говоря на тебе и на мене. Бог да те благослови. В Псалмите 35, Псалми 35, чуй какво говори Божието Слово. Когато се чувстваш в бедствие, в ония неща, които не можеш да излезеш, ела при Исус, вземи Неговото Слово, вземи Неговото оръжие и се обличи. Бори се, Господи, с онези, които се борят с мен. Воювай против онези, които воюват против мен. Вземи оръжие и щит и стани да ми помагаш. Изтръгни и копие и затвори пътя на преследвателите ми. Кажи на душата ми, аз съм избавител Твой. Нека се посрамят и се позорят онези, които искат да погубят душата ми. Нека се върнат назад и се смутят. Онези, които мислят зло, нека бъде като плява пред вятъра и ангел Господен да ги гони. Нека бъде пътят им тъмен и хлъзък и ангел Господен да ги гони, защото без причина скриха за мене мрежата си в тръп. Без причина изкопаха яма за душата ми. Да, дойде върху всеки един от тях неочаквано погибел и мрежата му, която е скрил, нека улови самия него. Той нека падне в същия погибел, а моята душа ще се весели в Господа. Ще се радва в избавлението му. Всичките ми кости ще кажат: Господ, който е подобен на тебе, който избавяш сиромаха от по-силния от него. Да,
сиромахът и немощният от грабителят му. Халелуя! И чуй в Псалмите 139 какво ни казва Божието Слово. За първи певец от Давидов псалом: Господ, опитал си ме и си ме познал. Ти познаваш сядането ми и ставането ми. Разбираш помислите ми. Отдалеч издирваш ходенето ми, лягането ми и знаеш всичките ми пътища. Защото пред думата да е още на езикът ми, ето Господи, Ти я знаеш цялата. Ти си пред мене и зад мен и си сложил върху мене ръката си. Това знание е пречудно за мене. Високо е, не мога да го стигам, където да отида от Твоя дух или от Твоето присъствие. Къде да побегна, ако възглягам на небето, Ти си там. Ако си постеля в преизподната, и там си Ти. Ако взема крила на зора и се заселя в най-далечните